В любовта няма ограничения. Религии, възраст, раси, няма ограничения. Там е Божията воля. И нека с Божията благословия всички да получим наистина тази любов достойна, заслужена, желана, чакана и наистина заслужена. Да кажем всички заедно формулата на андрогинната любов. Анило, горе наистина наричат думата за андрогинност, е Анило. Така че тя звучи така: Сатва, Анило, Ива, Саваот. Саваот, накрая има я в Библията тази думичка, означава обединение. Т.е. цялото това означава слава, Сатва, на Анило, андрогинната, Ива, любов, Саваот, която ни обединява. Слава на андрогинната любов, която ни единява. Слава Тебе, Господи, благодарим Ти. Сатва, Анило, Ива, Саваот. Сатва, Анило, Ива, Саваот. Сатва, Анило, Ива, Саваот. Сатва, Анило, Ива, Саваот. Амин. Аум, аумен. Амин. Аум, аумен. Амин. Аум, аумен. Харум, харом, харим. Харум, харом, харим. Харум, харом, харим. Седнете си сега на местата за миг, да усетим
Днеска прегърнах едно наше приятелче, Мирко, и му усетих сърчицето точно като на птиченце. Нали, колко от вас са държали птиченце в ръце, не знам. Как им тупка сърчицето, точно такова едно. И сега и аз си усетих сърчицето точно така. Вие усетихте ли? Да. Това е великият трепет на сърцето. Великия... Трепет на сърцето. Да, цялото заглавие на книгата, всъщност Великият трепет е великия интимен трепет на душата, беше първото заглавие. В крайна сметка остана само това, но това е книгата на Андрогинната любов. Ще стане дума и за нея.